ще имаме време да пътуваме доста, затова моето традиционно предложение днес е в Североизточна България, на Шуменското плато. Ще влезем дълбоко под земята в една от най-красивите пещери, които поне аз съм виждал. Пред нас е един приказен свят на 3,5 милиона години. Под земята всичко блести с бисерна прелест. Чудо на природата, скрито в пазвата на Шуменското плато. Това е пещера Бисерна. Подземните галерии с помощта на художествено осветление са направо като сцени от научно-фантастичен филм. Всяка капчица вода блести като бисер. На Шуменското плато няма по-дълга и по-живописна пещера. Бисерна впечатлява със своите 3 км подземни галерии, от които 2/3 са детайлно картирани. Движим се по изградения 800 метров туристически маршрут при висока влажност и постоянна температура около 10-11 градуса. Една от галериите носи името Ботаническата градина, защото можем да видим всички основни пещерни форми. Висящите сталактити, стърчащите от земята сталагмити, както и сталактоните, които свързват тавана и пода. Бисерна се появява на картите в началото на 19 век благодарение на френски географ. Столетие по-късно е проучена от българските спелеолози. В съвременността течащата кристално чиста вода се е ползвала за производството на бира в местната пивоварна. Днес пещерата е блестящ бисер сред забележителностите около Шумен. Погледнете тук в нишата, ето това интересно пещерно образование. То е наполовина естествено, наполовина обаче в резултат на човешка дейност. Всъщност наблюдаваме бутилка, която оставена преди много години. Варовиковата вода е облякла в красива перлена премяна. Ден след ден есента посипва плодородните равнини на Североизтока с пастелени цветове. В полетата кипи обичайната дълбока оран. Идват онези приятно прохладни дни, в които галени от мекото слънце търсим уюта на леките разходки сред природата.